тухля и е направена специално за правене на пресовани тухли. Тя има два кълъпа, този е правоъгълен, другия е с заоблен лебел, вие видяхте в къщата, че са. И тук се използва също земна влажна земя, така каквато за трамволната земя. Това път е добра, защото аз тук съм я приготвил предварително и съм я оставил в тази кофа и съм я покрил, тя не е съхнала. Как се работи с тази прес? Пълната кълъпа с земя. And this is wet enough, no more wet. No more. Okay. И така, сега затваряме и започвате да въртите тези, така в момента. Не пуснете още. Къде стига това? Това е This is perfect. още малко. Готово. Сега вършите обратно. Въртете. Wow, that's lovely. Hang on. Една перфектна тухла, която току-що направих. So that pushes from